Смешни ситуации. Нелогични компромиси. Безумни ситуации. Странни моменти. Трагикокомични случки. Нереални реалности. Шпионката на Коко. Българската скрита камера. Вие гледате това шоу със съдействието на фирма Лакмус Travel, Happy Cat, храната на щастливата котка, автоматизираните роботи за почистване на басейни с марка Dolphin, фирма Джесика, всичко за вашата баня, Best Foods, качество и вкус, Golden Fire, подарете си топлина. Здравейте, приятели! В разгара на лятото сме. Затова сме ви подбрали отново щури случки от предаването, с които ние, екипът на скрита камера Шпионката на Коко, искрено се надяваме да повдигнем вашето лятно настроение, където и да се намирате през горещият август. Може и с ръкавица, аз съм и вие сте, не видя. Тук си пише Иван Бостанджийски от агенция БАБХ. Тоест, агенцията за защита на храните. Да. Продавате храни. Да. Аз трябва да си направя проверката, защото свършиха празниците, започнаха делниците, трябва да проверяваме. Работата ни е такава, нищо лично. Виждам, че продавате боб. Нали продавате боб? Не, това съм купил за мен. За вас. За мен 3 килограма съм си. Що сте ги... Я ми поддръжте банана малко. Сега, да ви покажа. Добруджански боб 5 лева. Па за вас. Нищо де. Няма да ви глобявам. Момент сега. Нали добруджански? Да. Обаче пък няма етикет. Искам да кажа. Знаете вече колко години сме в Европейския съюз, нали така? Да. Значи, ето тук давам пример с смилянския боб. Не се притеснявайте, спокойно бъдете. Искам да прочета за самочелниква дейност. Снима се, защото да няма корупция, да ме подкупите. Нали знаете, днесно време те горе у върховете, това се подкупват от Народното събрание, пък да не говорим за Сергията. Нали? Да. Значи аз искам да го кажа. Боб смилянски. В случая обаче е добруджански. Състав продукта съдържа белтъчини толкова и толкова. Виждате, всичко е написано. Да. Калории, килокалории, протеини, производител. Ета Гина Найденова. Къде го бе? Ни Гина, ни Гинчо. Нема никой. Почва на отглеждане. В случая смилянски, да, родопски чернозем. Нали? Да. После дата на засяване, дата на отсяване. Кога сме го вкарали, кога сме го изкарали. Срок на годност до 24 месеца се съхранява на сухо и проветрено място. Продуктът е проверен за гъгрица и други бобови. И този дет го продавате вие. Или десто си го купили, както казвате, което не ви вярвам, искам да кажа, че няма нищо. Душичка няма нищо. Ко правиме? В случая сте в нарушение. Да оставим боба. Искам да следващия път, като мина, да има легенда. Легенда. Оставям ви да имате етикети за легендата. Знаете как се прави това с етикетите? Да. Химикалка? Пишете. Ще го напишем. Така. Вие ли сте тук? Добър ден. Искам нещо като за лятото, което да е леко и за жена. Кой номер? Вие кой сте? 39. Точно. Значи 30. Да, 39 имам от това, което е от това и от това. Това, че е по-лятно. Добре, 39 е това. Само да го лява. Какъв размер? За вас ли е това? Голям и голям ден и много дебел. Колко ви е най-дебел? Вие 39, но моля ви се, като на близък човек, служете лявата. Не това дясната. Ако може лявата. Какво значение? Имам си нещо. Как вие? Добре. Съвсем добре. Така напред, назад. То при обувката на мен, което ми е удобно, на вас може да не ви е готово. Не е за мен, е за Разбрах, ето го огъва се достатъчно.
така да аз знам, че когато една обувка се колко струва? 7. Лева? 7 лева, да. А нещо по-скъпо няма ли? Защото има празники. Пак да е за лято, то и пак да е 39. 39, ето това. По-скъпо. Нямам по-скъпо от 12. 12? Да. Добре. И другото е ето това. Колко? 12. Кое ви повече ви? На мен това. Това? Да. Бихте ли? Моля ви се. Да ви помогна. Как ви е? Добре, съвсем добре. Добре. Гъва се, лепено е на преса. На какво? На преса. Се лепи? Да, с топлина, не с лепило. Аха, само за малко. Аз съм си вземал и понеже ще подарявам. Добре. Какво е Турско. Моля? Турски. Происхода. Да. Ма и другата трябва да сложиш. Чакайте сега да ви кажа. Значи, жена ми има само ляв крак, разбирате ли? Така че мене не ми трябва не, две. вземете си и не. Какво да ги правя? Значи, резачката, като ряза дърветата на вилата миналата година и отряза единия крак и мене ми трябва само лявата. Нали няма проблем? А ако ме пипнете, ще ви донеса малко късмет. Заповядайте. Намислете си едно желание. Пипате ме 3 пъти, на третия път задържате и ви се сбъдва желанието. Ритуал. Плюс това съм автентичен. Вече ги няма като мен такива, разбирате ли? Всички минаха на парно, всички минаха на слънчеви батерии. А аз почиствам комини. И се казвам Камин Димов. Защото дядо се казваше Камин и почистваше камини. Баба е първата коминочистачка жена, която почистваше комини. Така че заповядайте, намислете. Аз ще ви кажа какъв е ритуала. Съм сигурен, че ви се сбъдне. Чакай! Намисли ли си? Да. 3 места. На третото задържаш. Казваш на ухо, тихо, само на дясното. И готово. Какво казваш? Желанието! А, Сега променя желанието. Не дейте така. Давайте. А може ли да не го казвам? Може, но то е... Що па да не го знам? 50. Ами 50. Добре, забавете. 50 на 50. 1, 2, задръж! Задръж! Дръж. Завърти се 3 пъти. На другата страна. Заповядайте. Значи, тук пипнахте тая област първо, нали? Ага. Десна. Лев и 20. Лева. Заповядайте. Лев 50. Късмет. И пипнахте в средата. Това е вашият шанс. Джакпот. 5 лева. Заповядайте. Общо, търговската отстъпка 50 на 50, 4 лева за всичко. Благодаря. Не. Кое не? Да. Не. Това е мое. Да. Ще си го взема? Не дейте. Не. Значи пипането си е с пари, млада девойки. Да. Ма чакайте, значи това е жега. Разбирате ли? Знаете ли какво ми е на мене? До сега съм почиствал комините, дойдох тук, някой да ме пипне, понеже вие искате да ме пипнете, нали? Не. Аз да ви накарах на сила да ме Дайте пипнете. вземете го. Значи ябълките, госпожа. Не дейте така. Да видим сега тези ябълки годни ли са, не са ли годни? Да. Нали? Къде са произведени тези ябълки? Кричимска ябълка. Кричимска ябълка, значи от Родопския край. От Пловдивски. Кричим Родопите, то е... Да. Дайте ми. Да видиме. Може ли така да ми... Да. Дайте ми да си хапна малко. От коя? От бананчето. Дайте на... От която искате. Има и нощче. Къде? Имаше тук. Къде е нощчето? Ето го добре. Подайте на ябълка. От кои искате? Произволна. Произволно. Давайте по-бързичко. Да видиме съдържанието на веществата вътре в нея. Така. Опа! Тая ябълка съдържа глутен.
Вижте сама. Искате ли да видите? Или ми вярвате? И тая ябълка се едно хляб. Какво правим с тая ябълка? Я ми дайте червена. Червенушка. Червената как се казваше, колежка? Червена ябълка. Няма значение. Сега. Еми да, значи пък тази пък има малко фосфор повече в повече количество, отколко трябва да има. Тая ябълка може да си светне. Разбирате ли ме? Така, жената, децата, хората. И те вместо да си вземат лампа, може да си сложат тая ябълка и си четат на нея дълго време. Тя има фосфор. Какво правим с този щант? Аз по принцип трябва ви глоба. Къде ми е банана? Може ли още 2 чифта? Различни. В смисъл? Не искам да и купа да си има обувки, като отидем на море. Другото, което имам това и другото, което имаме това. 39. 39. Чакайте да видя дали беше 39. Да, 39 е това. Направо вземам и тази. Ето и още 5. Нали така? Ма те са 12 лева чифта. Да, аз вземам 2 леви. Аз какво да ги правя? Мен чифта ми е 12 лева, аз трябва да го изхвърля. Ама нали казахте, че може да и купа само по левите те обувки? Не може да ги купите само по левите. Как ще ги купите само левите? Ама тя като няма... Ама аз какво да направя? Аз ги продавам на чифт и един чифт е 12 лева. Все пък ще се намери някой, който да няма пък... Много ви се... Не, много ви се моля. Моля ви се. Без такива пожелания. Аз не искам да даром... Дайте ми обувките. Ама не дайте... Даром, защото аз трябва да сложа в касата още 7 лева заради вашите обувки. Еми аз ги плащам. Не ми плащате. Еми едната ми трябва. Мен това не ме интересува. Дайте ми обувки. Значи, дайте ми обувката. Аз искам да си купя Моля ви се, дайте ми обувката. Дайте ми обувката и си вземете парите. Еми аз ви ги платя. Дайте ми обувката и си вземете парите. Моля ви се, не се... Дайте ми обувката и си вземете парите. Значи, жена ми има само един... Не ме интересува, дайте ми обувката и си вземете парите. Нали съм господ, съм клиент. Не сте клиент, дайте ми... Как? Дайте ми обувката. Искам да си купа на жена ми една обувка, понеже има само ля в крак, а тя дайте ми обувката. Не дейте така, бе, госпожа. Господине, дайте ми обувката. Има празник, жената. Не ме интересува, дайте ми обувката. Добре, да кажа истината, аз съм актьор, ти участва в скрита камера, искам сега. Ей, там е нашия оператор, ела тук, мила моя. Извинявай, ела тук. Как се казваш? Как се казваш? Пожелай нещо от сърце на всички, които се посмяха с тази безумна история. Добро. Чакай, спокойно. Сега, искам нещо да кажеш от сърце на всички зрители за лятото и каквото искаш от сърце. Хубаво лято, само хубави неща, здраве и късмет на всички. Да имат повече чувство за... Повече чувство за хумор. Едно махане, една усмивка. Бихте ли ми подигнали топката, че ме боли десната ръка, левата? Извинявайте, моля ви. Благодаря ви. Тежки са топките на комунистача. 2 лева, понеже ми дигнахте топката. 2 лева. Кайте, моля ви. Извинявайте. Вие ми пипахте. Не аз вас. Кое ще ми вземете? Аз съм ета. То си пише. Не дейте така. Вижте. Значи не дейте така. Заповядайте. Кое? Парите? 2 лева. Иначе е 7,30. Разбирате ли? 2 лева. Подпалиха ми се гуминетките. Не дейте така. Заповядайте. Кое да заповядам? Да си вземате. А защо не ми давате паричките? Това са моите пари, разбирате ли? Това е вашия късмет. Не! Това е поличба. Приятен. Чакай! Стисната ли сте? Не съм стисната. Добре, това е скрита камера. Искам да дойдеш тук. Аз съм актьор. Ти участвам в шпионката на Коко. Спокойно, да. Не е ужас. Как се казваш? Как се казваш? Коя си? Кристина. Криси. Аз съм толкова шпион и приятел ми. Искам да пожелаеш нещо на хора, които обичаш, твои приятели, познати и непознати от сърце. Ти си, давай. Ти си. Тя ги гледа. Добре, мога да помятам просто и така да. Да помятам. Да помяташ? Да. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш, колко се раздаваш, как се мяташ, как го движиш, как го бараш, колко се раздаваш. Какво ще помяташ, душичка? Ръка. Добре, помятай ръка. Може би хората да имат повече чувство за... За хумор. Да, важно. Добре, имаш ли да поздравиш някой, честно? Не. Не искаш да поздравиш никой? Не. Значи, госпожа,
за да съм учил някаква дейност. Давам ви един фулмастер. Вие си имате всъщност, но той не е перманентен. Перманентен. Търси ми банана. Давам ви един фулмастер. Искам по законите на всяки продукт напишете, за да съм учил някоя дейност, да съм размахал пръст и да не се глобяваме. Кога е засята, кога е отсята. Моля ви, на самия плод. Запишете. Запишете го. Вземете една ябълка произволно и запишете. Ето тази. Ето тази, примерно. Забърсвате и изписвате. Дата на производство, дата на засяване, дата на прибиране. Напишете някаква произволна дата, която вие като производител знаете. Елате тук. Да се вижда. Да съм учил някаква дейност. Да не се глобяваме. На 30. Кой месец? 10. Тогава ли се еме ябълка? Не, тогава се берат. Ама вие трябва да... Първо, кога е засята, бе, госпожа? Не дайте така. Нищо. Това е... Изтрите го с пръст. Топа не се трие. Чувате до ябълка. Ай. Къде ви е буклука? Кош ще имате ли? Имам, да. Да. Пишете. Дата на засяване, т.е. кога го вкарваме, кога го изкарваме. През март месец. Пишете март. Дата. Всеки продукт трябва да има съответната дата. Ето хората продават чорапи. Ако му погледнем чорапите, има кога са произведени. До кога са годни. На следващата година. Значи цяла година това е расло. Не, казвате до кога са годни. Ябълката, до кога е годна? Се бере. Бере се на 30. Бере се на 30. По-бързо пишете, че нямаме лента. 30... Кой месец беше? 10. Госпожа Сапа, забравихте кой месец си ги брали. Не, за това... Вие ли брахте ябълките? Дръжте ми банана. Моля ви се, дръжте ми банана. Дръжте ми банана. Че ми писна с вас. 30 коя? Септември. Година. Дайте се капна. Дайте се капна. Година. Примерно. Добре, тогава тия неща ще ги напишем. Всичко. Всичко трябва да напишете. Иначе трябва ви... Виновна ли сте? Да. Да. Излагахте ли ме за Боба? Ама честно. Не. За Боба честно, съвсем откровено. Как така сте го оставили този Боб от Странджели, откъде беше? Не, аз съм го купила лично за себе си. Защо тогава сте го купили? Не дейте се кълнете, не дейте. Това Боб. За мен съм си го купила. И защо тогава 3 кг седят на този щанд? Защото така виждате, че даже отстрани отзад. Без легенда 3 кг седят на този щанд. Ето тук не съм ял. Да не кажете, че съм егоист. Моля ви, моля. Ще го видите. Хапнете. Банан. Банан е. Абе. Това е положението. Не сте болна, нали? Не. Здравейте, аз съм Камен Липиев Кедър и днес съм гост в скрита камера Шпионката на Коко. Както знаете, аз съм спортен журналист и обикновено всичките неща, които се случват, са в ефир, така че няма да ви разказвам за гафове, които вече са минали и са видени от всички. Но една от най-идиотските случки, които имах е на Олимпийските игри в Лондон. Сега така че сме на олимпийска вълна. Преди 4 години реших, че трябва да отида на Уимбълдън на всяка цена и единственият ден, в който можех да го направя, беше прецизно изчислен. Само че не беше изчислено това, че попаднах на най-дългия матч в историята на Олимпийските игри между аржентинеца Хуан Мартин Дел Потро и Роджер Федерер, който продължи много повече от необходимото. Аз имах ефир. Трябваше да коментирам състезанията по вдигане на тежести с българин в категорията Иван Марков. И за първи път в живота си закъснях. Това беше наистина едно от най-лудите ми пътувания с метро, автобуси. През цялото време смятах колко секунди ще ни трябват, колко ще закъснея, непрекъсната комуникация с хората в офиса и не знам как бях успял да изчисля, че ще бъда в ефир 7 минути след като той е започнал. И моят приятел успя да седне в студиото да изкоментира първите 7 минути на състезанието. Аз запъхтявам, защото без въздух.
цъфнах на коментаторското място на Българската национална телевизия в залата по вдигане на тежести и успях да си документирам категорията, но определено това е една от най-големите глупости, които съм правил, просто защото не си разчетох правилно времето. Също голямата потия беше и първия ми ефир в предаването спортна мрежа при Сашо Диков. Не беше спортна мрежа, чак и предаването маратон при Сашо Диков. Аз бях супер самонадеян, вече бях работил близо 5 години и половина в телевизията, когато той ме взе на работа в спортната редакция на Ефир 2 и с огромно самочувствие се съгласих да отида да направя репортаж за 2 женски баскетболни матча. И трябваше да монтирам сам картина около 5 минути и да направя репортаж за тях, но аз понеже съм много отворен, влязох без текст и успях да изкоментирам точно 2 минути и половина и след това мълчах като риба. До мене седеше моята колежка Василена Метакия, която се опита да ме рита, да ме скубе, защото микрофонът е отворен. Обаче аз нямах никаква реакция, абсолютен ступор. И за съжаление това беше зад кадър и ако имаше тогава една камера да ме запише, щеше да даде много голям купон. Но това е положението. И така аз бях Камен Липиев, както казва моят приятел Коко, продължавайте да се усмихвайте и гледайте с удоволствие не само неговото предаване, но и нашите от Олимпийските игри в Рио. Чао! Анеси МД ЕООД. Официален представител за България на фериботните компании Анекс Суперфаст и Blue Star Ferries, пътуващи Италия, Гърция и гръцки острови. Морето, земята и небето са необятни за вас. Опознайте ги с нас. Фирма Плантава е производител на балконски, градински и екзотични цветя и треви за вашия дом, офис, заведение или градина. Плантава ще откриете през всеки сезон на годината над 30 вида качествени разсади и готови растения. Тук всеки момент ще получите компетентен съвет, помощ и съдействие. Плантава – цветя за всеки сезон. Великов Ел – дистрибутор на покривни прозорци Велукс, битумни керемиди Тегола Канадезе, бетонови керемиди Прамак и немски сгъваеми тавански стълби. Великов Ел консултира своите клиенти не само в офиса си, но и на място във всеки етап на строителството. Престижни обекти на фирмата са сградата на Министерския съвет на Република България, Президентството, Съдебната палата и други. Възползвайте се от атрактивните цени по случай юбилея на фирмата, а за повече информация се свържете с нас. Великов Ел. Клиента е цар. Представяме ви висококачествените професионални мазнини за пържене на различни хранителни продукти Фрай от Гърция и Просер от Турция. Предимства при тях са: не смесват миризми, не изгарят при висока температура, издържат на многократно пържене и не образуват пяна. Перфектни резултати в тиган. Свържете се с Стар Комерс, носител на мазнините Просер и Фрай, за да подобрите вашият пържен продукт, за да спестите време и пари. Фризьорско студио Рефле се намира в Гранд Хотел София. Салонът поддържа своя висок рейтинг, постигнат благодарение на екип от професионалисти и иновативен стил на услуги. Рефле ви предлага луксозна обстановка и ефектен интериор, квалифициран персонал, качествени материали от престижни марки, фризьорство мъжко, дамско и детско, грим, дневен, вечерен и сценичен, маникюр и педикюр. Фризьорско студио Рефле, за да изглеждате по-добре във вашето ежедневие. Фирма Германгард предлага физическа охрана и видеонаблюдение на територията на цялата страна, счетоводни услуги на физически и юридически лица и професионално обучение в лицензиран учебен център. Цените на Германгард са достатъчно атрактивни. Възползвайте се от тях. За повече информация посетете сайта от вашите екрани. Германгард работи без почивен ден. Германгард. Без компромис с качеството и сигурността. Фирма Джесика. Всичко за вашата баня, както и луксозни изделия според най-актуалните европейски модни тенденции.
Фирмата разполага с професионални дизайнери и консултанти, които стоят зад всяка една идея на клиентите си, както за бани, така и за техните кухни. 25 годишен опит, последни дизайнерски тенденции, революционни технологии. Това е Джесика. Възползвайте се от промоционалните цени на фирмата по случай нейната годишнина. В летните жеги или лютата зима, вашето място за пълноценен отдих е хотел Банско Спа и Холидейс. Модерният и елегантен хотел притежава всички екстри за една прекрасна ваканция на вас и вашите палавници. Хотелът е подходящ за конгресен туризъм, семинари, конференции и детски групи. Банско Спа и Холидейс може да се похвали с най-модерният спа-център, предлагащ богата гама от процедури. Хотел Банско Спа и Холидейс ви очаква по всяко време на годината. Сега, да кажа истината. Аз не съм проверяващ, актьор съм, ти участва в скрита камера. Пожелай нещо на всички онези, които се посмяха в обектива на нашата камера, да имат повече чувство за хумор. Много усмивки. И много усмивки, естествено. Вие гледахте това шоу със съдействието на фирма Лакмус Травел, HappyCat, храната на щастливата котка, автоматизираните роботи за почистване на басейни с марка Dolphin, фирма Джесика, всичко за вашата баня. Best Foods, качество и вкус. Golden Fire, подарете си топлина. Чакай, ти ме пипна ли ме? Е, па как? Пипаните! Опа, чекай. Тук е 2 лева. Общо 3,20. Дай парите, бе. Абе, пипането си 6 пари, бе. Ма пипането, пипна ли ме? Пипна ли ме ти? Значи дай ми парите. Не дей така.